За първи път видях такава превръзка, когато осъзнах, че имам страшно бяло течение, което беше предизвикано от настинка. Започнах да ги използвам всеки ден. Ми казаха да използвам по една превръзка и на петия ден аз вече нямах никакво бяло течение, нямах нито раздразнение, нито мирис, този гаден мирис, който получаваме при бялото течение. Също така тези превръзки се препоръчва да се ползват 10 дни поне. Затова аз продължавам да ги използвам и съм адски доволна. Това тук са билки. Не е използвана превръзката със сигурност. Ако искате, ще направим видео как я разрязвам ето тук. А всъщност за какво ще помага превръзката? Спазмолитично и противовъзпалително действие. Подобрява микрофлората на външните органи на жената. Има оздравителен ефект и хармонизира цикличните процеси. Използването на превръзката се препоръчва при профилактика, ерозия на шийката на матката, бактериална вагиноза, вулват, вагинит, възпаление на пикочният мехур, цистит, хемороиди, както и тези превръзки са способни да подсилят имунитета. Не се препоръчват за бременни жени. Това за всяко едно лечение, дори и профилактика, трябва да се използва превръзката между 10 и 30 дни. Надявам се видеото да ви е било полезно и да помогна на много дами от вас, които имат някои от преди малко посочените проблеми или бялото течение, както при мен се случи. Ето така изглежда една опаковка, съдържа една превръзка. Също така може да ги намерите в линка в моето био.